Отново, днес имаме ситуация с Porsche Cayenne Plug-in 2017 година. Какво се е случило с него? Автомобилът е закупен от Щатите и какво да видим? В случая батерията е тотално унищожена. От какво е унищожена? От някакъв тип наводняване. Толкова е унищожена, че нито може да бъде възстановена електрониката, камо ли за самите клетки. Те са 0 ома. Какво означава това? Тотално разредени и унищожени. Единственото нещо, което може да се направи тази батерия, е да се даде за рециклиране. Има се такива компании в България, които ги приемат, те си ги унищожават, както си е по документ, защото в крайна на краищата не може да бъде изхвърлено това нещо на буклука, просто е така. Защо го правим този клип? Хубаво е да се внимава, защото сега, например, тази батерия чисто нова струва между 40 и 50 хиляди лева. Чисто нова. Втора употреба не е много препоръчително и в края на краища трябва да се внимава, защото при такава ситуация вече решенията са много малко. Това е като цяло. Всичко добро.